Коста хора съм Crazy Firepie. Днес ще играем малко Minecraft. Сега ще започна да правя къща. И да, накрая направих къща. Не ми цял ден. Супер яка, нали? Зеврати, широка. Създадена от 1, 2, 3 различни вида материали. Без грани, това е моята къща. Тук оградих с ограда, че никой да не може да влиза, че се крипърти ми гърмят с къщата. Тук направих басейн. Той нещо като лампа би трябвало. Как би що звука? Ето го има любим човек, ти ми пазача Горди. Горди, дай 5. Аре, Горди. Горди, не ми обръщай игра. Горди, отка, дай 5. Дай 5, аре, Горди. Ети, дай 5. Горди, дай скъмърно 5. Скъм 5, Горди, дай 5. Ети, дай 5. Не, Горди, не ми обръщай игра. Горди, дай 5. Еди, дай 5. Горди, казах да не ми обръща гръб. Отка. Горди, дай 5. Еди, дай 5. Ай, давай. Ай, дай 5. Скъпаняк. Вече не си ми любимеца. Ти какво прави тук? Че трябва да отивам. Малко ме върса да го правя. Сега тук взема реколтата. Той отгоре го направих като къси, все пак съм Crazy Firepie. И сега влизам вътре. Той са диваните, масата. Тук им са нещата. Нямам много неща, не съм хора да търся, но предимно злато и желязни ключи. Сега малко ще им при селените. Ама не мога да разбера за когато бега са клати. Чакай, той има и меч. Прибери меча, ще те помислят за терорист. Идем с мир. Как е, пич? Дай една 5, бе. Дай 5. Еди, дай 5. Дай 5. Аре, дай 5. Дай ми 5. Искам скъпана, бе. Печена риба, нямам печена риба, бе. Искаш автограф? Чакай, сега ще го напиша. Заповядай. Забравих. Чакай, искам да дам 5. Отко! Пич, забравих да дам 5. Почва се стъмнява. Това остане само тук да намислим нормално. Пич! Ждора до тебе. Да няма проблем. Се скрия. Как може, бе? Как може да си останеш в съндъка? Чакайте. Да се напъхам само. Не мога напъхам. Готово. Ага.
Какво беше това? А! На мене ще блъскаш тия! А, кой ти го движение? За първ път го виждам! А! Умирай! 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 Ай се втки чалки си вече. Пич. Трябва да съм благодарен, аз те спасих. Пак ли ти, бе? Аре, ела, един по един. Ма обаче един по един, Влез. Скоро влез, няма... Не би! Не би гражданина! Аз ще спася! Тук няма друга врата, не? Няма, добре. Кой блъска, бе? Кой блъска сега да излява му размажа филмата? Да си екшудам на мисля лесно, че... Пич! Искам само да слушаш внимателно. Ще излязат, стой тук. Чакай. Чакай, че ме засече. Ето виж, да проверя. Вземи този меч. Искам да се пазиш, чули? Ама, вземи меча. Айде. Ма вземи меча, бе! Бре, щом не го щеш, аз ще си го взема. Ти няма да получиш нищо. Сега. Давай, хъкай ми си. Кой беше ти? Не, няма да... Шубиш, Селена. Селена. Ресма. Накрая спаси всички. Сега се връщам драматично по-бавно. Дарех се шахти. Забрави бавно, че бягате. Ще стигнем там побегам. Жалко и че те страшно мога да ги дигна. Мързи. Поне ще мога да прескачам. Как е, Горди? Ай, дай 5, моля те. Аре, дай 5. Аре, Горди. Дай 5. Ази, дай 5. Горди. Горди, дай 5. Горди, дай ми 5, моля те. Не, Горди, не ми бръщай. Добре, повече тогава не го говори. Аз се качвам горе в кулата. Чакай, че обърках пътя. Дръпли са, бе! Добре, че поне е гордо тук. Нямам кой да ме пази. Сега ще сляда долу, се наям. Само вие да оста... ето е. Днеска май ще ядем свинско. Тъй готов съм. Сега ще се качим в горна такова. Горди, стой там и пази. Гледай, никой да не влезе. Ако някой влезе, просто гръбни го. Папа. Явно работата на героя никога не свършва. Какво ще справим се? Нищо друго не мога да направя, освен справя срещу врага. Давай, Горди! Излизаме на бой.